Американският конгрес и съюзниците на Съединените американски щати в Европа са били информирани за нова международна заплаха, свързана с руския ядрен потенциал. Данните станаха известни след като в сряда републиканецът Майк Търнър, председател на Комисията по разузнаване в Камерата на представителите, направи необичайно и загадъчно изявление, в което предупреди, зацитирам, сериозна заплаха за националната сигурност. New York Times цитира неназовани официални представители, според които новите сведения са свързани с опитите на Русия да разработи базирано в космоса ядрено оръжие. Захващаме се с тази тема заедно с моите гости, военният експерт Ивайло Иванов, който е тук при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. И макар и от разстояние, но в ефира на твоя ден, професор Михаил Станчев. Здравейте, професоре. Здравейте! Чудесна ни е връзката. Нека така да остане до финала на разговора. Първо ще започна с вас, господин Иванов. Доколко тази информация можем да считаме за достоверна и наистина криеща потенциална сериозна опасност? Със сигурност, щом Конгресът на Съединените американски щати е бил информиран и включително имаше информация, че именно това съобщение, което предизвика въобще цялата медийна известност на това, а именно от председателя на Комисията по разузнаване в Американския конгрес беше направил това съобщение, информацията, че всъщност ще свика така наречената банда на 8-те. Това са всъщност, когато трябва да бъдат споделяни изключително класифицирана информация, всъщност се събират 8 човека представители на Сената и Конгреса, лидери от Сената и Конгреса от двете партии, които биват информирани в този най-тесен кръг за такъв тип най-чувствителна разузнавателна информация, с оглед да се избегне изтичането на информация. Самия факт, че имаше такова нещо, че Белия дом също не отрече, че има подобна информация, разбира се, без да дава детайли, е достатъчно показателно, че тази информация е достатъчно надежна. Това, което към каква момента... е информацията? Какво знаем, да? Това, което към момента не се знае, това, което се знае, че Русия в момента разработва някаква система, която да бъде разположена в космоса, това е със сигурност. Това, което не се знае, или поне публично не бива оповестявано към момента, е дали това представлява всъщност ядрено оръжие, което ще бъде разположено в орбита около Земята, или всъщност ще бъде космически апарат с захранване от ядрен реактор, мъничък ядрен реактор, който всъщност ще му даде много повече енергия, пак за извършва, да го кажем така, деструктивни действия срещу сателити на противници на Русия. Какво, например, може да извършва това съоръжение в космоса? Ако приемем, че втората хипотеза, че това ще бъде космически апарат с ядрен реактор, това, което се предполага, че той може да прави, всъщност да заглушава сигналите на противниците на Русия, сателити, които са разположени в космоса. Което ще спомогне за какво? Да не се разпространява информация, касаеща въоръжаването на Русия? Не, всъщност, или... това са различни похвати, да го кажем така, които този апарат евентуално би могъл да изпълнява, т.е. че с различни механизми да неутрализира спътниците на противниците на Русия. Но крайната цел всъщност на всички тези действия е, разбира се, най-вече Съединените американски щати, тъй като очевидно главно към САЩ е насочено подобно оръжие, е всъщност да бъдат прекъснати комуникационни канали, системите за командване и управление на въоръжените сили на Съединените американски щати, които са разположени в космоса, сателити за наблюдение, примерно изстрелване на ядрени ракети, възможността за получаване на информация от гледна точка на придвижването на войски, т.е. нанасяне на така максимални щети на противника. Включително, между другото, когато става въпрос за космоса, трябва да имаме предвид, че съвременният свят е изключително зависим от космическите технологии, от гледна точка включително на ежедневните действия. Комуникации, споделяне на данни, финансови транзакции, всъщност това минава през сателити в космоса, така че нанасянето на повреди на тези сателити със сигурност ще предизвика огромен хаос на Земята. Между другото, вече от няколко години се говори, така това е станало така общоприета фраза, че новия военен конфликт, който би възникнал между държави като Съединените американски щати, Русия или Китай, първи изстрел, който ще се даде, всъщност няма да бъде тук на Земята, в космоса, или т.е. този, който започне войната, първото нещо, което ще се опита да направи, е да неутрализира спътниците на противника, които позволяват командването на войските, включително тези спътници осигуряват насочването на високоточните оръжия, нали, не само комуникацията между войските и командването, управлението. И от тази гледна точка, всъщност, който успее пръв да унищожи по-голяма част от спътниците на противника, ще получи предимство тук долу на Земята във воденето на бойните действия.
След малко ще продължим изключително любопитни неща, така нахвърляхте образно казано в последните няколко минути. Как може да се противодейства и заобщо каква би била така ответната реакция от страна на Съединените американски щати? След малко ще насоча този въпрос към вас. Присъединявам към нашия разговор професор Михаил Станчев. Професоре, как четете всичко това, което наистина се изписа и изтече като информация от Съединените американски щати по отношение на евентуални такива намерения на Украйна? Между другото, когато видях надписите на колегата Виктория Ангелова, която е продуцент в предаването и в момента е на ефир с всички нас, Междузвездни войни, и в един момент се казах, бе, дали не е твърде преекспонирано, но след това, което вие ми казахте, абсолютно звучи като Междузвездни войни. Тоест една война, която вече да не е просто на Земята, а да е в космоса. Давайте, професоре, заповядайте. Да. Аз напълно съм съгласен с господин Иванов, защото той много точно каза нещата от експертна гледна точка. Няма да коментирам военния аспект, защото не разбирам от тези ядрените работи. Но искам да кажа, че нищо ново няма. Значит, Русия има стратегически ракетно-космически войски, първоначално стратегически от 1991 година. Те имат в момента 320 ракетни комплекса, разположен в различни части на Русия, Новосибирск, Долни Тагил, Иркутск, Барнаул и така нататък. С ракети Топол, РС-24, Ярс, Сармат и така нататък. На времето, когато се развали Съветския съюз, Украина отказа да влезе в състава на Обединените стратегически сили на ОНД и остана със свои две армии, които, за съжаление, в 2002 година бяха ликвидирани по време на президент Кучма. Така че сега Русия има три ракетни армии, 12 ракетни дивизиона, съответни полигони, системи на управление и така. Но въпросът тук не е толкова за използване, което господин Иванов каза, че това няма да бъде ядрен удар. Най-вероятно те ще се опитат, и основната идея, защото системата се разработва, американците го казаха, че Русия има определен прогрес в развитието на това оръжие, на космическото оръжие, обаче то не е базирано на орбитата още. И кога ще стане, не се знае, обаче самата идея да бъде използвано, ще ескалира ситуацията в света, и вече американците показаха, че наистина, не бих казал се оплашаха, но предварително взеха позиция, че трябва веднага да се реагира на това. От политическа гледна точка, аз мисля, че информацията, която от Майк Тернер излезе, председателя на комитета по разузнаването, той е республиканец, който преди време беше в Киев, може би специално да е така, да стана публична, преди да бъде гласуването пакета за помощта на Украина. Обаче, независимо дори от това, конгресмените си отидаха вчера на ваканции и до края на февруари ще ги няма. Така че, ако са целяли пропагандна цел да накарат американците да приемат, защото източниците могат да бъдат и от Русия, дори и от Киев, за да така, привлекат внимание към този въпрос. Сега, хващам се за думите на професор Станчев и гледам към вас, господин Иванов. Самото намерение, тъй като ние не знаем кога на практика една такава идея може да се реализира, но самото намерение допълнително ще ескалира тези взаимоотношения, случващото се, защото Съединените американски щати очевидно отчитат това като сериозна заплаха за националната им сигурност и би следвало, може би, да мислят за някакви ответни действия. Не говоря тук за военни действия, може да има някакви други действия. Какво може да се случи на практика? Това ви питам всъщност. Как може да отвърне САЩ? Първо само да кажа, че всъщност новото в цялата тази ситуация, така да кажем, ядрения компонент, който още казахме, не знаем какъв ще бъде. Нямаме информация поне от това, което публично бъде съобщавано. Дали е ядрено оръжие качено в орбита, което вече ще бъде нещо, как да кажа, напълно ново и брутално нарушение на договора за космическото пространство, подписан от 1967 година, според който договор, който и Русия и Съединените американски щати са подписали, забранява разполагането на ядрено оръжие в космоса или на космически обекти,
като спътници на Земята, изграждане на бази, съоръжения и подобни неща. От 67-ма година, да, казвате. Е кой договор го е подписал всъщност? 114 държави са но го подписали. Но в това число са и САЩ, да, и Русия. САЩ и Русия, така че това ще бъде поредното нарушаване на договор от Русия. И всъщност ще е първата крачка към милитаризация на космоса, нещо, което не е допуснато дори по време на студената война. Това е големия проблем. Със сигурност това не е просто намерение, т.е. тази разузнавателна информация не е просто защото американската страна се е добрала до информация, която предполага. Няма никакво съмнение, че такива намерения са съществували отдавна, че вече, така да кажем, има някакъв полуготов продукт, за да имаме, нали, тази публичност и въобще в някакъв смисъл от цялото внимание, което беше привлечено. Също трябва да се каже, че всъщност от може би последните 4 години, т.е. това също не е ново, опитите на Русия да разработи подобни технологии, както казах, само новото е ядрения компонент, който беше съобщен, защото от 3-4 години всъщност имаше непрекъснато информация за това как Русия изстрелва в космоса обекти, които, както се казва в информацията, се съдържат странно. Т.е. космически апарати, които не следват някаква определена логика на движение. И от тези космически апарати, те ги описват като руска матрешка, излизат по-малки апарати, които се доближават до спътници на други държави. И, нали, предположенията са всъщност, че това е така на практика демонстрация и опите да се покаже, че всъщност Русия разработва оръжие, което кинетично може да бъде използвано срещу спътници. Тоест, ако се наложи и стане конфликт, всъщност подобен апарат изстрелва някакъв като малък снаряд, да го кажем, съвсем конвенционален, който судря в другия спътник и го унищожава. Или пък това, което говорихме в началото, доближава се до другия спътник, уврежда камерите, които служат за наблюдение на земната повърхност или антените, така че да бъде прекъсната комуникацията с този спътник или заглушаване на сигналите. Така че това не е нещо ново, което Русия прави, както казах, това, което ще бъде наистина лошо и с дългосрочни последици е за милитаризирането на космоса, нещо, което до сега не беше допуснато. Има ли научен потенциал Русия, за да случи обаче това нещо, това милитаризиране на космоса, за което говорите? Има ли научен потенциал? Да, Русия има научния потенциал да направи това. Тя все още, така разчитайки на доброто наследство от времето на Съветския съюз, разполага с необходимия технически потенциал да направи подобно въоръжение, което да бъде разположено в космоса. Това, което говорихме като контрамерки, всъщност е първо, разбира се, това, което наблюдаваме в момента, международната общност да бъде сигнализирана, че всъщност ние знаем за тази подготовка на Русия. Така че всички останали страни, включително, разбира се, и съюзници на Русия, като Китай, да окажат натиск върху Русия от гледна точка на тази опасна стъпка. Защото ако една страна си позволи да направи подобно нещо, това всъщност ще повлече всъщност всички останали страни да действат в тази насока. Говори за Китай, да, и за Индия. Другото нещо... Последно, разбира се... само, понеже сме на финала, да, на нашия разговор, искам да върна и към професор Станчев. Последният ми въпрос към вас е отново по отношение на САЩ. Какво от тук нататък може да направят Съединените американски щати? Това, което, както казах, да бъде оказан дипломатически натиск върху Русия. Как? И, чрез, както казах, това, което се случва в момента, оповестяване на международната общност, защото това не е в интерес, включително на държави като Китай. Смятате ли, че на Русия и пука това? Прощайте за начина, по който се задавам въпроса. Но Русия може да ни пука. На фона това, че, нали, ние коментираме колко договори други са нарушили, че твърде вероятно е, допускате, че могат да нарушат и този договор от 67-ма година, да не се милитаризира, да, космоса. Но Русия може да ни пука, но на държава като Китай със сигурност си пука. В момента Китай на практика има изключително голямо внимание върху руската политика, така че, тъй като, както казах, това ще доведе до надпревара във въоръжението в космоса, а към момента мисля, че Китай не е готов за подобно нещо, директно разполагане, да, на бойни системи в космоса. Другото нещо, с което, разбира се, чисто военен план може да се противодейства на подобно действие на Русия, Съединените американски щати, между другото, както и Китай, както и Русия, както и Индия, между другото, разполагат с системи, които от изстрелване на Земята да унищожават спътници. Тоест, чисто военен отговор е засилването в тази посока, разполагането и създаването на допълнителни ракети, които да бъдат готови в случай на военен конфликт да атакуват подобни руски оръжени системи в космоса. И на трето място нещо, което вече Съединените американски щати правят, тъй като до, така, общо взето до сега, всъщност идеята беше големи спътници, които всъщност осъществяват цялата тази дейност. Идеята на принципа на Елон Мъск и на неговите спътници, всъщност имате
много наброй на по-ниска височина спътници, т.е. раздробяването, така че изваждането от строя на 1, 2, 3 или 10 спътника всъщност по никакъв начин няма да повлияе на продължаването на функционирането на тази система. Смаляването, увеличаването на броя на спътниците, които ще бъдат разположени, които ще вършат дейностите, които в момента ги вършат единични по-големи спътници, да го кажем. Благодаря ви, господин Иванов. Изпращам ви на живо от студиото, защото след малко отиваме към кулуарите. Драго ми беше, ще ви очакваме отново. Изключително интересен анализ направихте от чисто експертната военна гледна точка. Професор Михаил Станчев остава на нашата линия за финалните си думи, професоре. Ами, честно да ви кажа, това мен ме тревожи много, защото това е поредният опит на Русия да как да ви кажа, да заплашва света с разполагане на системите от ядерно оръжие в космоса, и което в най-накрая може да бъде използвано не само срещу спътниците, но и срещу граждански обекти и други обекти. И второто, което каза господин Иванов, наистина това автоматически ще наруши договора от 67 година и не е само него, но и договора за ограничаване на стратегическо наступателно оръжие, който някоя срок изтича 26-та година. Това означава нова ескалация на въоръжението в света. Благодаря ви много, професоре, за това, че отделихте от времето си. Пак казвам, макар и от разстояние, да участвате в ефира на Твоя ден. Ще ви очакваме в студиото. Тепърва предстои да видим как ще продължи тази тема.